Здравейте всички! Здравейте! Аз съм Володя Стоянов Володя. Много хора се дразнят, че каквото и да кажа, го повтарям, Слави. Много се нервят. Само жена ми е доволна, когато повтарям. Някои недоброжелатели... Кои? Някои. Те твърдят, че моето творчество... Да. Запада. Защо? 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 Защото... Да? Защото докато изпея кога зашумят шумите и буките... И? То пак дошла пролетта. Но на тия хора... Кои? Слави. На тия... Да? Хора... Разбрах. Слави. Аз ще кажа... Аз продължавам да не се реша. Моето турне едва сега започва едва. Е. А сега ще се обърна лично към теб, Слави. Слушам те. Като мой колега Слави. Здравей, Слави. Разбирам те. Здравей, да. Ти, Слави, на твоето турне, да? На твоето, се молеше, да. Дано не завали. Ами защото щеш да попречи на концерт. Точно така, Слави, точно. Но аз ще се моля на моето турне. Да. На моето. Разбрах. Ще се моля дано да завали. Що? Е, че от една година не съм се къпал. Да се изкъпя на воля и аз. Да. Значи, аз реших да поканя на турнето си някои от моите колежки фолк-певици. Защо? Колежки. Разбрах. Защо? Така. За контраст. Да. За цвят и за контраст. Разбрахте ли? Виках ги всичките вкъщи на интервю. Е, разбрахте. Вкъщи. Разбрахте ли? И на една и казах, да. Много съм слушал за тебе от един мой приятел. Ага. Мой приятел. Разбрахте ме? Но хората не ме разбират. Хората. И хората те разбират. И тя ми казва, от продуцента ли? Аз си отвръщам. Не, от гинеколога, сестра. Гледам, че напоследък много мои колежки се хвърлиха в рекламния бизнес. Рекох така и аз да участвам в някоя реклама. Някоя. Обадих се в една рекламна агенция и им казвам: здравейте, рекламна агенция. Здравейте. Аз съм Володя Стоянов. Здравейте. Искам да участвам в някоя реклама. Някоя. Разбрах, бе. А те ме попитаха: добре, а какво можете да правите? Нищо, казах аз. Но за сметка на това имам много пърхот. Много. Между другото,
Да, имам и отгоре, и отдолу. Да, не, няма нужда сега да го коментирам. Да, няма нужда. Аз напоследък, между другото, да? Напоследък, обаче, разбрахте? Съм станал много оборотен певец, но много оборотен. Разбрахте. И се отзовавам на всякакви покани. Например? Всякакви. За миналата седмица три пъти се отзовах на повиквания в кричми. Да. 7 пъти на повиквания по банкети, да? И 12 пъти на лъжливи повиквания. Лъжливи. Да. Където и да отида напоследък в Сандански, Петрич, Сандански. Да, разбирам, Петрич, да. Кулата. Да, Сандански, Сандански, да. И Петрич. И Петрич, и Кулата. Разбрахте бе. И Сандански. Да, Сандански. И всички хора ме питат, е, Володя, Володя, какво ново при тебе? А ти кой им казваш? Нещо ново те ме питат, да, за мен. Да. Аз им казвам на хората. Да. Пуснах, казвам, на пазара новия си диск. Разбрах. Те пак ме питат ли, питат, продаде ли нещо, Володя? Да. Викам, продадох къщата, колата и гаража. Да. Продадох. Да, разбирам. И сега, понеже идват избори, да? И се почват предизборните концерти. Да. Предизборните. Разбрахте ме. Аз искам да кажа само още нещо. Да. Че вече съм се, така да се каже, подготвил. Как? Аз съм се подготвил, подготвил съм се. Разбрахте? Защо? Защо? Защо, защо? Защо? Защото аз имам песен, да? Която песен може да се изпее на всеки митинг. Искам да ни изпееш. Добре, добре, добре. Кога заидват избори и избори, кога заидват избори и избори, кога заидват избори, тръгват кандидатите, кандидатите, кога заидват избори, тръгват кандидатите, кандидатите. Къде е син ми Костади, Костади? Къде е червен ми Костади, Костади? Дани в герба Костади, има ли го в листата с кандидатите? Да не в герба Костади, има ли го в листата с кандидатите? Майко кандидат за мандат, син ти е майко кандидат за мандат, син ти е майко кандидат, ама има досие, ама компромат, син ти е майко кандидат, ама има досие, ама компромат.